Къде си, бе, Денис? Отивам напред, пази ми гърба! Не! Какво стана? Точно сега ли? Излезете отстраниха от играта. Ох, аре отивам да чета книга. Ей, това ми е дневника. Нещо не съм изпълнила през 2018. Да излизам. Сигурно съм го изпълнила през другите години. Новогодишно парти. Това е шансът ми да започна да излизам. Ана, прибра ли се? Господи, нямаш си на представа колко време се чакам, за да направим битката на века срещу злият лорд Бартириус. Момент? Какъв момент? Сядай на компа и да го разбием този гоблин, иначе ще изпуснем редки предмети. Трябваше да направя тази стъпка отдавна. А ти беше там. Подсказката, която не забелязвах. Онова, което ме водеше. Онова, което ме тласкаше напред. Беше светлината след всяка тъмнина. Надеждата след всяка самота. Цветът на моята душа. Макар и свобода.